биографии, есета, научни книги, понякога дори на човешки език. Всичко това започна да се появява все по-често в библиотеките ни и по книжарниците. Няколко разговора по-късно разбрах, че задължително в този сезон на Рацио ДНК трябва да поканя Димитър Кенаров, журналист, човек, който обича писането и пише. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. След толкова ново разбиране и разминаване и кой е отишъл някъде за лятото, кой се е върнал, ти си в София, ама аз не съм, аз съм в София, ти не си. Най-после се радвам, че успяхме да се съберем на едно място и да го направим този разговор. Интернет дори се опита да саботира веднъж и опитите ни. И саботира успешно, между другото, да си говорим за нехудожествена литература, но стига толкова. Днес сме тук, радвам се, че си при мен и директно те приветствам с въпроса какво за Бога е тая нехудожествена литература и защо сме се насочили да си говорим точно за нея. Толкова много има в литературата, ние си говорим за някаква нехудожествена литература. Да, този въпрос за какво точно художествената литература е, нали, въпроса за 1 милион долара, който може да го отговори страхотно. Всъщност, нехудожествената литература не е нещо ново. Въпреки че ние си мислим, че нали, напоследък започнаха така да се продават такива книги, да се пишат такива книги. Ако погледнем дори назад в историята, някои от първите книги са нехудожествена литература, да кажем Тукидид, историите на Тукидид, които са толкова интересни за четене, нали, за Пелопонеските войни и така нататък, че те всъщност са като нещо подобно на роман. Садски увличащи, човек може да ги чете напълно, както чете една фикционална книга. Така че корените на това нещо са много отдавна. По-голямата част дори от писателите и в миналото са писали не само романи, писали са пътеписи. Пътеписите са особено популярни, стават през 17-18 век. И всъщност интересното е, че в литературата изобщо този тип разделения, които имаме, нали, fiction, non-fiction, еди какво си, poetry, допреди няколко стотин години, т.е. примерно до 18 век, няма такова разделение. Изобщо не съществува. Такова разделение няма. Има, нали, на английски му казват letters, т.е. писменост. Всичко, което е някаква писменост, се счита за литература. Така че хора тогава, нали, са писали биографии, пътеписи, романи и всичко е било letters. По-скоро разделението може би става някакси през 19 век, когато имаме вече романтизма, когато навлиза в като движение и вече се поставя на пиедестал въображението. Че въображението е някакво по-висше, по-висше умение, отколкото нещо друго. Отколкото да описваш. Да, другото е просто описателство, описателна работа, секретарска работа. Ага. Нали, така да се каже. Но тогава така започва да навлиза въображението като идея. Изобщо, че нещо, ако да си го въобразиш, да го направиш нали, в някакъв нереален, фантастичен свят, е нещо по-висше като литература, отколкото нон-фикшена. И всъщност може би оттам тръгват и корените на това, което ние наричаме, нали, като белетристика специално, разделено, и другото, което е всичко останало. Да. Но дори началото на романа всъщност е адски свързан с нон-фикшена. Примерно Даниел Дефо. Да. Всеки знае Робинзон Крузо, така нататък. Даниел Дефо всъщност в самия Робинзон Крузо той е базирано на една история на Александър Силкерк, който е наистина на един остров в Тихия океан, така нататък. Но самата книга се промотира като реална книга. Че това е всъщност реална история и всъщност Даниел Дефо просто е направил нон-фикшн. Нали, той се описал някаква документална история. И всъщност това е маркетингов трик тогава, защото се счита, че наистина истинската история е далеч по-интересна за четене, отколкото някой да си измисли някакви неща. Така че и първите романи всъщност
малко нали, опитват да облекат мантията на нонфикшена. Добре, ти хвали сега тук една много голяма бомба. Всъщност, художествената литература по-скоро е младото отроче на литературата. Така ли? Опита точно така да детронира описанието на живота. Защото то има логика, между другото, в един момент да кажем, ами то знаеш и художествена литература, така някакви измислици и работи, то е много по-висша форма, защото там вече се чувстваш като създател. Скивай какво съм измислил. Тук аз съм го създал от нулата и имаме този резултат. Да. А ти там, нали, ходиш в терчето и записваш на някого какво му се е случило, голям прас. Да, да. Точно така. Всъщност, самия роман и фикшена е по-скоро младия жанр. По-стария жанр е нон-фикшена. И Даниел Дефо има и между другото една много интересна книга, която покрай пандемията отново препрочетох, тя ми е супер любима. Казва се A Journal of the Plague Year. Т.е. дневника на чумовата година. Тъмън за пандемията. Тъмън за пандемията. Да. И всъщност това е описание на чумата в Лондон през 1665 година. Обаче Дефо, понеже той е малко по... Той е бил съвсем дете ми се по това време, дори май не е роден. Трябва да проверим точно в Уикипедия в коя година е роден той. Но той всъщност опитва да създаде един дневник и той е всъщност фикционализиран дневник, но дневник на някакъв човек, който преживява тази пандемия. Но всъщност той отива, започва да разглежда регистрите в Лондон, колко души са умрели на това място, на друго място, колко души са заровени. И всъщност базирано на някакво невероятно изследване, той успява да създаде дневник, който уж е нон-фикшен, но всъщност и наистина всичко вътре е абсолютно точно. Факт чекерите могат да проверят, че нали, наистина в всичко, което е описано, се е случило. Тия цифри, тия дати. Да, има и графики, т.е. таблици, колко души са умрели, къде е, така нататък. И всъщност той създава пак една такава иллюзия, че това е нали, нефикционална книга, защото повече се продава. И всъщност пазара до голяма степен е определял и този тип жанрово разпределение. Ранния пазар на 17-18 век. Така че това, пак казваме, нещо, което се корени далеч преди фикцията като жанр. Да. Напоследък се забелязва обаче нещо различно. Аз, например, в моето детство и така, докато бях, нали, докато подраствах и четях страшно много, защото имах страшно много време, сега чета страшно много, защото обичам да чета, тогава, защото имах много време. И тогава, като че ли представата беше, че литературата едва ли не е художествена литература. Преди 15-20 години, дори бих казал до преди десетина години, изглеждаше сякаш литературата е художествена литература. И изведнъж, аз обичам да си преподреждам библиотеката всяка година, така разварям книгите, нов критерий, нещо ново се е появило, тук ще пренаредя. Да. Еди, какво си, еди, що си, изведнъж гледам. Един рафт, някаква философия и есета, един рафт, нещо си там за Египет, един рафт, нещо си там за арабите, един рафт, нещо си там за Япония. И си викам, абе, какво стана с измислиците? Аз такова в библиотеката ми изобщо имам ли нещо? Добре, че има един рафт научна фантастика, нали, който спаси положението. Да. Там вече поне сме сигурни в полето на фантастиката, че става дума за въображение изцяло. Обаче изведнъж си давах сметка, че лека по лека, книга по книга съм подменял. Това е даже много далеч от кораба на Тезей. Това със сигурност не е библиотеката на Тезей. Това е тотално подменено нещо. Всичките тия неща, които четях едно време, които са били предимно художествена литература, аз бих казал изцяло художествена литература. Аз си спомням как някой да ми каже, прочети тук един пътепис или някаква биография. Дори Алеко Константинов, който смятам за феноменален пътепис, те му бяха на ръба на поносимото за мен едно време. И знаеш, хоп, нещата се промениха. И аз си викам, какво стана? Аз ли устарях, ама около мен хората четат също. Може би съм си сменил средата. Бе, не съм я сменил чак толкова много средата. Та, по едно време се оказа, че художествената литература като че ли е водеща, сега нещата пак се обръщат наобратно или не се обръщат. Не знам, какви наблюдения имаш ти по този въпрос? Ами това според мен е свързано пак свързано дълбоко с образователната система. И начинът по който образователната система предлага на децата литературата. Какво е литература? И литература винаги е по Дигото, нали, някакви романи, поезия, така нататък. Още от първи клас на нас ни се предлага модела литература като литература на въображението, художествена литература, белетристика. И всъщност, когато един човек завърши 12-ти клас и започва, нали, има някакви мисли за литература, така нататък, като чуе думата литература, винаги си мисли за романи, винаги си мисли за поезия.
Или пък най-много за някаква пиеса, примерно. Но всъщност това е точно пак функция на образователната ни система. Начинът, по който образованието формира, особено за една национална литература, каквато е българската, но не само, всяка държава, разбира се, има своя национална литература, и начинът, по който формираме идеята за националното, то винаги като че ли минава през фикшена, през някакви романи, които определят национално самосъзнание и така нататък. Може би, защото това позволява по-голямо така героизиране. Точно и като така. Цяло идеализиране. Точно на някаква действителност. Абсолютно да. Си прав. Точно така. Героизиране, идеализиране. Но ето примерно, ако говорим за Подигото, децата четат Подигото, много малко, много рядко се чете, да кажем, Великата рилска пустиня. Пътеписа на Вазов, който е изключително интересен всъщност, защото той отива тогава в Рила, като на някакво място, ама наистина все едно, че е изследовател, който отива в новия свят. Нали, в Америките, все едно, че 18 или 19 век, някакви изследователи, които отиват в Дивото, в Южна Америка, Хумболт или нещо такова, които отиват в новия свят и започва да изследва това място, какви видове има, какви... Тогава, между другото, той каза много интересно нещо, че тогава имало същата сеч в Рила, каквато имаме и сега, и има някаква екологична катастрофа, която той описва много добре. И всъщност този тип, разбира се, и този тип описание, самите пътеписи винаги са свързани и с някакъв тип пак създаване на национално самосъзнание, защото ти отиваш да изследваш границите на своята родина, така да се каже. Както и пътеписите, по-старите на големите изследователи, пък и на Дарвин и така нататък, те също са свързани с някакъв тип имперски проект. Тоест, описвайки тези нови земи, те стават част от нас. Тоест, ние ги апроприираме. Ние ги по някакъв начин те стават част от империята. Буквално ги освояваме. Освояваме, нали, през словото. Точно така. И всъщност, нали, малко хора се замислят, но този, колкото и невинни да изглеждат много те пътеписи, да описват само цветя, животни, местно население, чисто антропологично, те са част от един по-голям имперски проект за присвояване и за през словото. И между другото, като споменаваме Дарвин, например, наистина, примерно, пътешествено с Бигъл и там дневниците, които той пише от това нещо, са изключително, изключително интересни за четене. И ето тук е другото нещо, което като говорим за фикшен и нон-фикшен, искам да направя една друга разлика за наука и литература. Това също е абсолютно фалшиво разделение, което е сравнително ново пак. То пак идва някъде от 19-ти, дори 20-ти век по такъв начин разделени. По-голямата част от изследователите в науката, било то биология, химия и така нататък, са всъщност в миналото са били много добри писатели също. И за тях самия наратив, как описваш нещо, е изключително важно. Стила на описание. Така че пак имаме и това разделение, което е минава... между другото, Ерасмус Дарвин, тук ми дойде една друга идея. Дядото на Дарвин пък има една страхотна поема «Ботаническата градина», която е... Та описва цветя в стихотворна форма и след това има бележки под линия, които описва как се разпространява това растение. Така. Има научния дискурс, е вкаран под поетичния. Да. И всъщност двата с непрекъснато си говорят. Но да, науката, примерно, нещо, което нон-фикшена разглежда доста сериозно сега, също, за съжаление, е откъснато от идеята за литература. А не би трябвало да бъде така. Хубавите научни книги, всъщност, според мен, трябва да са и добра литература. Това сме го обсъждали с моите ученици, когато става дума за философия. Нали, тя като всяка друга наука има класическите характеристики. Може да бъде скучна, буквална, отвратителна, такава, която една страница е мъчение за четене, а може и да бъде романтична, увличаща и също толкова информираща, колкото първата. Точно така. И всъщност с хората пък от рацио, като сме си говорили също и с тях, както и с учениците ми, затова в крайна сметка тези, които харесват науката, как са харесали науката, отговора абсолютно винаги се свежда до едно и също.
някоя много интересна история, която е била свързана с науката. Науката не увлича с фактите си. Науката не увлича с това, че ще ти каже 1 плюс 1 е равно на 2, а начина по който конкретният автор е успял да изрази тази идея, така че да те заплени някъде там. И аз съм абсолютно съгласен, даже за наше щастие, може би, това е моето предположение, тъй като аз сега се интересувам малко повече от наука, докато си карам докторантурата, налагам и все пак ми е интересно. А забелязвам, че все повече и повече, поне в социалните науки, започва да се връща това наративно начало. Нали, с него опасното е обаче докъде това, което сега сме възприели като канон, че науката е едно обективно рационално описание на света, няма да се смеси с нашите собствени проекции на желанията, чувствата ни и така нататък. Разбира се, една опасност, която е колкото тежка, толкова и илюзорна. Тъй като в крайна сметка ние сме хора и всичко, което описваме в света, човешкият начин да опишем този свят. Така. Ние никога не може да сме сигурни колко обективни биха били истините, до които достигаме, дори когато се опитваме да гледаме някакси на нас като на обекти, а не като на субекти. Да, да. Така че в науката наистина съгласен съм, има го това нещо до голяма степен. Добре, всъщност, има много различни форми на такава нехудожествена литература, да, което го доказва всичко, което казваш до момента. Забелязвам, че има тенденции, може би ти имаш също по-добри наблюдения, някои от ненаучните, т.е. нехудожествените жанрове да изчезват временно или за постоянно и да се заменят от други. Примерно, една от най-ценните книги, които аз притежавам, за съжаление само в електронен вариант, не съм се още така нагласил психически да я придобия и в физическа форма, са едни писма на Лъвкрафт. Така. Страхотно много го харесвам като автор и мисля, че писмата му са феноменални. Има едно сборниче, те даже са много сборници, са събраните му писма. И четейки ги така, препрочитайки ги преди 5-6 години, ми стана много смешно и се заговорих тогава с един приятел за това как, ето виж от тия хора от това време, как ни остават едни такива писма, животоописания, а от нас какво ще остане? Сборник с събраните ни имейли ли? То даже имейлите умряха, SMS-и, те и SMS-ите умряха. То какво остана вече? Остана една просто някаква безкрайна реката. Ето един реално нехудожествен, колкото литературен може да бъде толкова и научен, колкото биографичен, толкова и художествен жанър, който, хоп, вече го няма. Да. Та имаш ли наблюдения сега какво е всъщност по-популярно, може би по-интересно на хората, защото това трябва да е критерия, който определя. Да, само една бележка ще вмъкне тук за писмата, много интересно, защото всъщност, нали, романа, примерно епистоларния роман, да, използва писмата като маска, все научи, non-fiction. Нали. Ричардсън, примерно, един от първите романисти също през 18 век в Англия, пише романи, всичките са в писма. И хората толкова са смятали, че това е истина, че, примерно, когато неговата главна героиня Памела се жени за в романа, излиза този инсталмент, те, нали, са на общо взето във вестниците, на части излиза, започват в различните градове в Англия да бият камбаните. Защото хората по някакъв начин не могат да нямат това разделение почти. Те го четат почти като абсолютно реален. Това е историята на живота, на истинската живота, Памела. Да, и всъщност да, и камбаните бият. Да се върна на твоя въпрос. Кои са жанровете, които сега може би са по-популярни? Ами, единия може би е точно този тип научни книги, които са написани в един по-така повествователен стил. Мисля си, примерно, за един човек като автор на Нью-Йоркър, Елизабет Колбърт, която описва, примерно, там за динозаври, за всякакви такива неща, палеонтология, които са изключително интересно написани. Те голяма част са излезли като статии преди това в Нью-Йоркър и така нататък, но това са типове книги, които според мен хората ги четат. Адски ми е интересно, защото какво ни предлага този non-fiction документалистик, или както искаме да го наречем на български, предлага ни хем и възможността да се образоваме, хем да се забавляваме. Това, между другото, Хораци още го казва, нали, че в своята Арс поетика казва, че трябва поезията за него, но изкуството изобщо едновременно да забавлява и да инструктира, т.е. и да образова. Да. И за него това е златната среда. Та в някакъв смисъл, може би, тези книги постигат точно това. Понеже ние нямаме толкова време да четем всичко,
И искаме хем да нещо, някаква информация да получим за нещо, да сме образовани, да можем после с приятели да си говорим. Знаеш ли какво съм чел, знаеш ли примерно какво правят те, пеперуди или някакви дълфини или така нататък. И в същото време самото четене да е леко, приятно, забавно и да увлича. Да. Така че това го има със сигурност. Мисля, че ако някакви по-изчезващи жанрове, пътеписите може би са изчезват. И на мен това ми хрумна. Като че ли сме опознали по-голямата част от света и това, което може да бъде обогатено, са може би нови перспективи на хората, да, които пътуват, но може би, не знам, не е чак толкова интересно на хората или... Първо, че света до някаква степен вече е толкова малък през интернет. Отиваме в Google Maps и гледаме на определена улица, нали, Google Street, какво мястото и така нататък. Тоест няма някой, който сега ще отиде, ще ни опише, нали, така нататък. Отиваме на това място, както в, пак в миналото имало този Grand Tour, нали, когато са отходили аристократите да описват античните... Да, сега въображението така е разгромено от камерата на колата. Точно на Google, всъщност. Абсолютно. Тук сега ще цъкна да го видя. То било такова. Да. Okay. Така че пътеписите са нещо, което аз виждам по някакъв начин, че западат. Може би има и това, което го споменахме в самото начало, че пътеписа има един леко... идеологически момент на точно на колониализъм. Тоест ти отиваш в една чужда култура и казваш на хората, сега ще ви кажа каква е тая чужда култура. Нали? Сега ще ви кажа тук. И голяма част от тях има екзотика, романтизация. Нали? И това до някаква степен вече се смята. Тоест има критика на този тип поглед. То може би звучи малко или много покровителствено. Нали? След тук ще ви покажа едни хора, които, нали, сами не биха могли да ви разкажат. Затова аз съм дошъл тук. Сега съм отишъл в Африка, тук, нали, при черните хора, да ви покажа, нали, те как живеят. Точно така. И съответно има го и този елемент. Но самия пътепис, той може да бъде изключително интересен, ако е подходено към него точно не като сега отивам на някакво място, където трябва да разкажа какво се случва там, а по-скоро когато свързва и личната история често на автора и когато успява някакви такива по-големи процеси да хване, а не просто, нали, качих се на влака, отидох там, срещнах се с тези хора. Струва ми се, че все още излизат такива книги, но мен са ми адски скучни. Особено някой отишъл до Южна Америка и написал пътепис 500 страници, братче. Няма да го прочета този пътепис 500 страници. Да. Ако го беше направил там няколко разкъщета, стотина страници, най-интересните акценти от пътуването му, вероятно щеше да е по-четимо. Точно. Аз се сетих, като го спомена това, обаче за Бога името му просто се изпари някъде. National Geographic имат един много готин пич, който прави обиколка от там, където се е зародил живота в Африка, пеша на някъде. И той ходи само пеша. Години наред. Години наред и праща постоянно там малко по малко отпечатка с неговите материали. Това е може би най-интересният пътепис като вид, който ми е попадал. И то също точно това, че е на, както ти ги наречен, инсталманс, нали? На отделни части се публикува. Вероятно на цяло също би бил интересен за четене. Но това ти да очакваш следващия му брой да излезе от тук, дали ще има от него. Избягам името, обаче сигурно ще го потърсим. И аз го знам този човек, преди няколко години почна. Това беше, нали, Out of Africa, да мине през цяла Азия, през Беринговия проток и чак долу до Южна Америка. Това му е идеята. Да. Не знам докъде стигна, между другото, но сега, след като ни приключи разговора, със сигурност ще проверя. Това е, ето, нали, интересен проект и изобщо има много жанровото многообразие на нонфикшена е огромно. Нали, като започнем от биографии, разбира се, които много хора четат, дали на Илон Мъск, дали на някой друг, станаха на Стив Джобс. Станаха и те популярни сега така нататък. Много. Да, почти няма голяма фигура, която да, нали, няма една или две или пет биографии. Значи биографии като цяло доста се четат също. Хората също мисля си, че имат интереси към примерно true crime. Нали? Тоест... Виж какво стана с серийните убийци последните години в стриминг медии, примерно в Netflix. Сега тук какво стана? Джефри Дамър изведнъж, два сериала, игрален филм, не знам си какво. Преди това бяха други, Майндхантър и така нататък. Точно така, нали? Да. Стана интересно, ама преди 10 години ние с теб си говорихме малко по-рано, имаше сериал, този подкаст, който ни разказваше по увлекателен, великолепен начин, една съвсем истинска история, всъщност няколко сезон след сезон.
Точно така. Аз самия съм писал, нали, за серийни убийци също. Аз ти бях изпратил тази история за македонския сериен убийц, да, което написах преди повече от 10 години вече стана. И тогава в Македония започнаха да изчезват жени в едно село Кичево, Гърче, малко в Западна Македония. И биват намирани убити, изнасилени по един и същи начин. И в крайна сметка, след там години търсене, убиеца се оказва журналиста, който пише за тези убийства от местния вестник. И това, нали, както се казва, truth is stranger than fiction. Нали? Да. По-странна е истината от фикцията понякога. Не може да го измислиш това нещо. Mm-hmm. И всъщност тогава, нали, написах точно такъв true crime story за едно списание Virginia Quarterly Review. Той излезе на няколко езика. И в крайна сметка Amazon направиха подкаст фикционализиран обаче, базирано на моите истории, да, пак базирано на реална история. Виж, подкаста не съм го слушал, но я прочетох с голям интерес и се чудя как изобщо ти тръгна по този път. Тоест тук сега вече малко да кажеш за това, което със сигурност пък най-добре можеш само ти да опишеш, а именно твоята връзка с тая нехудожествена литература. Как се озова ти изведнъж? Нали, когато те питах да ми кажеш как мога да те опиша, когато те представям на хората, и ти каза човек, който обича писането и обича да пише. Точно така, да. Васко, аз подобно на теб по някакъв начин дълго време нямах представа за литература като нехудожествена. За мен литературата винаги беше фикшн, т.е. белетристика, поезия. Аз дълго време се занимавах с поезия. Mm-hmm. И това ми беше някакси живота, нали? Поезия, поезия, поезия. Пробвах да пиша и разкази, но нещо не ми се отдаваше съвсем. Бих казал, че дори там, където не ми се отдаваше, беше точно измисленето. Мисля, че нямах достатъчно въображение да си измисля нещо. И всъщност всичко стана съвсем случайно, когато един мой редактор, аз дълго време живях в Америка, 11 години, там си завърших и бакалавър, магистратурата, mm-hmm. пиждитон, така и не го завърших, защото нонфикшн ми стана по-интересен и реших да пътувам. Тогава се занимавах, между другото, точно с пътеписи, да, 18 век и така нататък, големи географски открития. И тогава реших, няма да чета за пътеписи, за пътешествията на хората в библиотеката, искам аз да ходя и да пътешествам. Жестоко. И тогава всъщност аз бях за малко в България, за близо година всъщност между бакалавъра и после заминаването ми обратно за щатите. Един мой приятел, който е беше редактор на VQR, Virginia Quarterly Review, които са малко, но изключително реномирано списание, които печелиха голяма част от тези National Magazine Awards, mm-hmm. така нататък. И те се концентрират основно точно върху литературна журналистика. Нали, на английски му казват или narrative non-fiction, long form, literary journalism. Тоест има различни имена за това нещо, но в крайна сметка са точно нещата, за които си говориме. Okay. По-дълги текстове, понякога 15, 20, 30 страници, за някаква тема, дали на военна тематика, дали на някакво по-лично изследване, дали пътепис, така нататък. Mm. И всъщност тогава Милошевич беше умрял 2006 година и те правиха някакъв брой за Сърбия и за Сърбия след смъртта на Милошевич и ми казаха, ние имаме всякакви тук хора, които да напишат някакви анализи и така нататък, но нямаме човек на място. Можеш ли ти да отидеш? Аз нямах абсолютно никаква представа как се пишат тези неща и те ми пратиха всъщност няколко текста, които така като примерни. Да те насочат. Да ме насочат. И аз какво започнах да правя? Понеже не съм завършил журналистика, аз съм завършил литература. Mm-hmm. И обаче, нали, мога да чета добре, така нататък, и започнах да правя едно reverse engineering на статите. Okay. Започвам, прино, първи абзац прави еди какво си, нали, въвеждаща прино сцена, еди какво си после исторически бекграунд, mm-hmm. така нататък и така нататък. И всъщност сам си водех бележки и си разглеждах, разпръчатосвах тези истории, за да видя всъщност те как са сглобени. Да. И всъщност така се научих да пиша. Аха, т.е. ти си сглоби модел, извлече модел от тези истории. Да, okay. Аз извлякох модел, казвам си, окей, нали, пише се по такъв и такъв начин, тук идва този епизод, това. И оттам нататък не беше сложно. И написах тази история, в която аз, понеже нямах, нали, представа дори
какво правя реално, се получи нещо като това, което на английски му казват immersion journalism. Mm-hmm. Тоест, когато това е под, нали, immersion потапяне. Когато самия автор стане част, герой от самата история, журналистическа, и когато много често влиза в някакво взаимодействие с самите герои. Mm-hmm. И аз всъщност още на гарата, тук в Софийската, срещам в купето две жени, много странно облечени, почти като проститутки ми изглеждаха, ама си викам, какво ли е, нали, някакви сръбкини. И обаче се оказа, че те всъщност прекарват нелегално стоки от илиенци и ги продават в Сърбия. И тръгна, нали, влака, така нататък. Те почнаха да се суетат къде да си скрият нещата. И аз викам, айде в моя куфър, защото е празен. Ага. И почти празен. И те си скриха цялата стока там. Аз станах всъщност трафикант. Още в първата си история. Внимавай, това нещо ще го излъчвам, нали, знаеш? Ама това го има в самата история, която аз съм го написал. Нали, директно описвам как съм станал трафикант. И всъщност, тръгвайки, нали, преминахме аз такова като добро момче, изглеждам това, на ме проверяваха полицаите, там граничните служби, тях ги провериха напълно. Задължително, така както да. Ги описа само с две думи, не стана така. Ясно. И накрая им дадох, нали, стоките. Това и те станаха ни свободолюбиви, след това ми разказаха всичко за живота си, за Милошевич, за какво ли не. И стана страхотно. Половината от историята беше всъщност във влака. И с тези жени. И всъщност, ето, има и такъв жанр в журналистиката, и то е точно този immersion journalism. Има различни примери с това нещо. Мога да дам един от ранните примери, примерно Нели Блай, която е журналистка през 19 век в New York World, който е един вече не съществуващ вестник на Джозеф Пулицър. Така. И всъщност тогава има голям проблем с лудниците, т.е. те психиатрични заведения, където са затворени жени, женска лудница до Нью Йорк на един остров, който е Рузвелт Айланд. Днеска си е Рузвелт Айланд, тогава не знам как се е наричал. Но както и да е, там има лудница и всъщност тя много иска да опише лошите условия, в които тези жени живеят. И тя решава, казва му на редактора си, на полицар, му казва, аз ще се престоря на луда, за да може да ме вкарат в лудницата. И започва да репетира пред огледалото най-различни налудни пози, прави си едно тефтерче, си пише с някакви налудни фрази, такива като намерят тефтерчето, да има доказателство, че тя е луда. Влиза в един пансион, там се прави на тотално нормална, идват лекарите, казват, тя е абсолютно ненормална, вкараме в лудницата. И тя всъщност отива и прави експозе на, казва се, 10 дни в лудницата, 10 days in a madhouse. И всъщност там описва как ги къпят с студена вода, как им дават развалено месо, така. И тя самата става част от тази общност на психично болните. И всъщност, след като успяват, те успяват да изкарат, в крайна сметка, редактор успява да измъкне оттам. Да, щях да кажа, че с късмет е, че излязва, но явно и с помощ. Но тогава написва такова експозе, абсолютно наративна такава журналистика, и се променят някои политики вътре в щатите по тези въпроси. Ето силата на литературата. Ето и силата на литературата, да. Когато... Но има такива примери. Имам един познат Тед Кенновер, така доста известен журналист, който пък влезе, искаше да пише статии за затворническата система в щатите. Okay. Но те не му позволяваха, въпреки че този нью-йоркър трябваше да пише така, но достъп не му се даваше. И той тогава реши да кандидатства като надзирател. И мина всички курсове за надзирател, така нататък, приеха го за надзирател, и той всъщност една година прекара в затвора Sing Sing, един от най-така ужасяващите затвори в Нью-Йорк, където той беше надзирател. И всъщност, и след което написа книга от гледната точка на надзирателя. Доста отдаден е бил той на идеята си, явно. Страхотно. Това са лични истории, които в разказването на историята всъщност раждат една нова история, една мета-история върху цялото това. Може би затова е толкова интересна всъщност и затова започна да набира популярност тази нехудожествена литература. Да. От друга страна обаче, едно от нещата, което не може да пропуснем с лека ръка, е факта, че в нехудожествената литература всичките герои, персонажи и така нататък
знаем, че не са измислени. Да. Нали? Факта, че е базирано на истинска история, е достатъчно да ни доближи до едно творение на изцяло въображаемото изкуство, т.е. на художествената литература. Какво пък остава за една история, която категорично е истинска история, която истински хора са преживели истински събития и след това са разказали истината за тях. Да. Нали? И някак си се чудят дали пък и това също не е така ключово за възхода на нехудожествената литература. Дали ни е по-лесно да се припознаем в хората, които разказват да. И участват в тези истории, или това е просто някаква илюзия всъщност? Аз не съм много съгласен, че ни е по-лесно да се припознаем в тези герои, защото има достатъчно страхотни романи, в които ние можем да се превъплатим. Пък и исторически романи, Война и мир, какво е, нали? В крайна сметка тя е базирана на адски много изследване, на реални персонажи, на реални събития. И това, което ние можем да, в някакъв смисъл да го наречем нон-фикшн, почти този исторически роман, защото той си е вече нали, като жанр. Той придобил такъв живот, да. Че е по-истински от истината, май. Да, разбира се. Или пък Мелвил, който в Моби Дик ползва изключително много такива факти за китовете, пък ги описва, пък нали, анатомията им и така нататък. Нали, то почти като четеш на ночи книга за китове. Да, ние даже сме разказвали в един от епизодите на подкаста за това, че той е, неговата история е базирана върху истинска история за един кораб, който се разбива, моряците да, бягат да, нали, да. И така нататък и така нататък. Която между другото е доста по-страховита от самия Моби Дик. А и Моби Дик си достатъчно страховит, моля ти се. Факт. Но не съм сигурен дали точно това, което казва превъплъщението, може би емпатията, която изпитваме към определени герои, е по-лесна в нон-фикшена, отколкото в фикшена. По-скоро дори в фикционалния свят той ни поема по един своеобразен начин и там наистина можем да потънем в него. По-скоро си мисля, че наистина този бум, който имаме последните 15-20 години, може би, на подобен на този жанр, е свързан наистина с глобализацията, с технологиите, с това, че света е нали, по-близък, че нямаме... Непрекъснато ние сме потънали в истинския, в реалния, в кавички, свят. И съответно няма и време, което си говорихме, че искаш и да научиш нещо, пък и да се забавляваш и така нататък. И сме малко утилитарно сме почнали да гледаме на литературата. Което за мен е жалко всъщност. И тази утилитарност до някаква степен е свързана и с нон-фикшена, с желанието ние да научим факти за нещо, за да можем след което нали, нещо да се... Тоест не ни е достатъчно вече самото емоционално образование, което ни предлага да. Романа, а искаме и нещо друго да направим, да научим нещо друго. Добавена стойност, нещо, което би ни било точно може така. Практически полезно, точно дори така. В ежедневието. И аз го виждам по-скоро, че понеже всички сме доста практично ориентирани, нямаме време, пък кога ще ни стигне време, хеми да четем и роман, хеми да четем и нещо друго. И това е някакво съчетание на тези неща. Другото нещо е пак пазара, както и през, си говорихме в миналото, пазара е бил определящ до някаква степен за жанровете. Така и особено американският пазар обича да си разпределя, нали, това е нон-фикшен, това е фикшен да. И така нататък. Едни изкуствени класификации да. На практика. Аз мисля, че са изкуствени, да ти кажа. Много хора нали, ще кажат, ама даде, обаче нон-фикшен все пак нали, истинска история, така е. Обаче каква е разликата? Всъщност езика винаги е валентен. Той винаги той е медия. Той винаги филтрира един опит и го прави леко нереален. Или го прави през нашите очи. Ние не можем да видим реалността такава каквато е. Може би и слава Богу. Може би и слава Богу. Но нали, тази идея, която е много елементарна, че ето виждаш ли... документалистиката ни предлага да видим света такъв какъвто е според мен илюзорна. И най-вече, защото в крайна сметка си служим с език. Езика винаги е фикционален инструмент за предаване на реалността. Това, което... Тоест, там е примерно какво влиза в една статия или в една книга и какво обаче не включваме. Нали, какво остава зад рамката? Винаги си говорим за когато си говорим за, примерно, документална фотография. Така. Това е един от казусите. Окей, той е документален кадър,
Но какво е останало извън кадър? Да, той е просто един кадър. Отрязък, да, от нещо отрязък, много по-голямо. Контекста липсва. Mm-hmm. Така че той в някакъв степен това рамкиране на реалността също е вид, също е вид фикция. Но ето, примерно, този един автор, който пише подобен тип литература, не може да си позволи, примерно, нали, че самолета пада, нали, mm-hmm, да кажем, в някакъв сюжет. Нали, просто той е малко като, как да го обясна, като фикция на каишка. Тоест, може да правиш някакви неща, но не можеш да си измисляш някакви точни факти. Да. Не можеш да завали, когато не вали. Да. Нали, така нататък. Въпреки, че може би за романът или за такова, там ако вали... Би било по-удобно. По-удобно. Но не вали. И това е едното от нещата, които на мен адски ми е интересно. Аз дори го описвам в едно есе и то е, че се возя, че обяснявам нон-фикшена като да си в кола, обаче да не си водача, а да се возиш като пасажер. Mm-hmm. Тоест ти не решаваш да завиеш наляво или надясно, ти отиваш на някъде, водят те на някъде, имаш определена история, която трябва да опишеш, но ти не можеш да промениш посоката. И всъщност това е част от интереса, защото в крайна сметка живота, живия живот, когато отидеш на едно място, ти винаги си представяш началото, ама сега ще бъде така и колко ще, как си представяш историята и героите и така нататък, и отиваш и нищо не работи. Да. Разбираш, да, тотален срив, ама просто си казваш какво мога да направя. Отивам веднъж да пиша за едни сноубордисти в Босна, ага, които са беше интересна историята, защото са група млади сноубордисти, които са от различни етноси, бушняци, сърби, хървати, и опитват да, така да се каже, да преодолеят травмите на войната на своите родители, okay, през спорт. Добре. И аз отивам там, оговаряме се с младежите, така нататък, и какво се оказа, че почти няма сняг. Изпратили се в същото време, това беше за едно списание Outside. В същото време са изпратили фотограф от Калифорния чак, да ги питаш за какво от Калифорния го изпращат, припочнение, че има толкова добри фотографии тук, но това е отделен въпрос. И изпращат такова, и ние там седим, викаме каква да бъде тази история и така нататък. Те опитват да правят сняг, за да направят някакво слоупстайл състезание по сноуборд. И всъщност, нали, снега обаче се топи и така нататък. И част от историята, не всичко, но част от историята стана и по някакъв начин за глобалното затопляне и за борбата с... Нали, т.е. трябва от нещо слабото място, от това, което си мисля, че историята се проваля, всъщност да го видиш като силно място. Да, провала на историята е нова история. Просто. Точно така. Просто трябва да си достатъчно отворен за тези неща и да знаеш, че никога нещата не се случват така, както си ги представя. Аз да те хвана тук на тази вълна, която споменаваш, не можеш да си измислиш дъжд, нали, все пак, да, ти си там, mm-hmm, пасажер, нали, някой така, друг управлява, да, и така нататък. Аз много се чудех преди нашия разговор, така последните, даже бих казал, две седмици, страшно много, почти тревожно се чудех за това, къде и кога можем наистина да теглим линията, ако приемем, че има нужда, mm-hmm, да го направим и да определим, че нещо е нон-фикшн, защото има едни любопитни творби, които си играят малко с едното и с другото. Да. Тоест, колко трябва да си измислиш върху една истинска история, за да стане тя фикшън от, да, нещо, което иначе е нехудожествено, от, да, една истинска случка. И ако, примерно, да кажем, вземем, де да знам, на Борхес всеобщата история на безчестието, mm-hmm, или на Марсел Шлоп измислените животи, което разказва 20-тина истории за исторически личности, да, обаче с толкова много литературен детайл, че част от това, което разказва, е абсолютна измислица, да, и ти си сигурен, докато го четеш, друга част е биографична. Ако там си сигурен, че все пак става дума по-скоро за художествена, mm-hmm, литература, какво правим в моментите, в които, да речем, паметта ти те предава? Или ти не си видял нещо, не си чул нещо, да, не, да, си усетил нещо от цялата ситуация? И всъщност в този смисъл, изобщо, наистина, може ли да има нон-фикшън, който е чист нон-фикшън и в него няма някакъв елемент на измислица. Измислица, доколкото това все пак е това, което ти си видял в този, да, конкретен момент от това конкретно място. Философски погледнато не може да има разлика. Но, понеже гледаме все пак, нали, пазарно погледнато има разлика. Да. Тоест, това разпределение е по-скоро начин, по който ние си слагаме в едни малки кутийки. Това е еди какво си, това е еди какво си. И си прав, аз, нали, казах за това нещо, че елементите, особено в тази литературна журналистика, са начинът, по който е представена история, какво влиза, какво не влиза и така нататък, ракурса,
създава определен тип фикционалност. Но, но примерно има неща, които не се считат за, за забранени в, в, в журналистиката, въпреки че има журналисти от 70-те години, така наречат нова журналистика, които са ги правили, така наречените примерно composite characters, т.е. смесица от герои. Така. Взимаш трима или четирима герои и правиш от тях един герой. Защото смяташ, че те трима или четирима герои, всеки си има някаква реална, някаква реална характеристика, но на теб чисто литературно ти трябва, ти трябва един герой, защото не можеш да вкараш тримата герои. Не ти трябва толкова персонажи. Да. И решаваш да ги обединиш в един герой. Okay. Това се смята за неприемливо в сериозната, сериозния нонфикшн, сериозната журналистика. Нали, не можеш да, разбира се, да си измислиш цитати или някакви такива неща. Но, примерно, ето, говорим за, ако говорим за пряка реч, което е също един казус, често, за, за който често се говори. В миналото, пък и сега до някаква степен, има една страхотна, между другото, журналистка, тя почина наскоро, Джанет Малкъм, има една страхотна книга The Journalist and the Murderer. Не мисля, че е преведена на, на български, журналист и убиеца. И тя разглежда един казус за един журналист, който се присламчил към един човек, който е обвинен в убийството на семейството си, но той отказва, казва, че това не е така. И този журналист му казва, но хубаво, аз ще те следвам насякъде, ще си говориме и така нататък. И ако ти ми дадеш достъп до съдебните документи и така нататък. И през цялото време той, той влиза в... почват да пият заедно бира, той му ходи на гости, спи от тях и така нататък. И накрая обаче написва книга, в която казва, да, той е убиеца. Там има, нали, и такъв елемент на... нали, и дори имаше едно страхотно, сега не знам дали мога да цитирам първото изречение, но тя казва, всеки, който е не е прекалено самовлюбен, всеки журналист, който не е прекалено самовлюбен или глупав, знае, че това, което прави, е морално недопустимо. Така че има го този елемент на предаване. В смисъл, ти опитваш да, да бъдеш честен към човека, когато, за когото пишеш, но много често тези хора се виждат по различен начин. Да. Тоест, ние имаме един външен поглед и накрая на мен ми се е случвало, нали, някой да каже, ами, не е така описано, не си го представях така. Mm-hmm. И да, обаче, нали, аз не съм си измислил някакви неща за този човек, но аз виждам този човек по определен начин. Ние затова имаме в крайна сметка и автор на съответния нонфикшн, нали, да кажем, аха, това все пак е погледа на еди кого си върху ситуацията. Да, и има, има елемент на предателство, няма да, няма да го скрия това нещо, че когато пишем за някакви хора, те... те искат някаква агиография, нещо да ги, нали, ги извиси до небесата или така нататък. Mm. Всъщност ние виждаме и слабите им страни, говорим с други хора, които са свързани с тях. Това особено важи за профилите, нали, на, на хора. И така че, така че това, да, но да се върна на, на диалога, примерно някои хора казват, за Джанет Малкъм, когато тя казваме, ние ако напишем мота-мо, какво каза един човек, и хората... говорят несвързано. Хаотично, хаотично, хъмкът и така нататък. Да, примерно някой, ако сега вземе някакви цитати от това, което говоря, със сигурност аз, ако ги погледнеш, ще кажа, абе, не е точно така, тук дай да го правим, така нататък. И нали, има го този елемент, в който ти даваш общия смисъл на това, което човек е казал, но го казваш в без паразитни думи или без някакви неща, които затормозяват. Което е текста. Страхотно, ако успееш да го направиш достатъчно неутрално и в тон. Точно, но и много така. Опасно, ако успееш така да го кажеш, че да може да се интерпретират превратно тия думи. Точно така, точно така. Но, но примерно, понеже има, нали, изписания като New Yorker, които, когато съм работил за тях, винаги е било фактчекерите там са зад тебе непрекъснато. Mm-hmm. Пример, дори за някаква статия, колкото и да е малка или голяма, няма значение, пишеш стотици футнотове с всеки, всяко изречение, откъде идва източника. Те се обаждат на хората, които ти си интервюирал, за да потвърдят тези цитати, като те не четат целите цитати, но казват, вие казвате нещо в този смисъл. Нали? И обаче, ако можеш ти да вкараш мота-мо цитата и, нали, си записал този човек, така трябва да го вкараш.
И те много държат на някакви такива... Супер строги са и е много... Аз съм супер доволен от това, че има такава, да, такава армия факт-чекери, които върват за тебе, нали? Защото знаеш, че накрая историята, нали, ако, защото ако един детайл е нещо погрешен или нещо си сгрешил някакъв факт, и това всъщност води до дискредити... може да доведе до дискредитиране на останалата история. Да, точно така. Но всъщност тези хора, нали, гледат, че ти да си написал нещо, което е абсолютно вярно. Но тук има и едно нещо, което искам да добавя. Има истории, които всеки факт е абсолютно верен и цялата история е грешна. Как става това? Добре, как се получава? Не знам, просто някои хора наистина просто не го мислят. Ага. Някак си видяли се погрешно цялото нещо и всъщност фактите са верни, но историята е грешна. Така че го има и този елемент. Е, това е жестоко. Да. Кажи ми накрая, е така една препоръка просто за нон-фикшн. Дори да е навсякъде, ти си човек, който е вътре така дълбоко плувнал в този жанр. Освен всичко друго, твориш и в него в крайна сметка. Пишеш такива неща. Така че, дай една препоръка. Ей така, първото нещо, което ти хрумва, или нещо, което страшно много те е впечатлил, разбира се, или няколко книги може да препоръчаш, или автори, или изобщо каквото смяташ, че си заслужава хората, които сега ни гледат и ни слушат, да обърнат внимание. Имам една много добра приятелка, Елиф Батюман, която е американска писателка от турски произход. И на български има преведена една от нейните книги, т.е. нон-фикшн книга. Тя е staff writer за New Yorker поначало и пише страхотни истории. Книгата се казва... То всъщност взима американския превод на Бесове, The Possessed, който е първият превод, просто има Demons се превежда. The Possessed Adventures with Russian Books and the People Who Read Them. На български не съм сигурен дали The Possessed как беше преведено, не мисля, че е като Бесове, но тоест, тук факт чекарите не са го хванали. Трябва да го видя. Ами то може би чисто маркетингово понякога не върви, нали, да Бесове, защото The Possessed има и нещо църно да си обсебен, нали. Не е само бяс. Бяс е нещо различно. Така че мисля, че имаше този елемент, но Елиф Батюман се казва писателката. И е история с руски книги, хората, които ги четат. Аз изключително смешна книга, която включва и литературна критика, и пътеписи, и някакви философски разсъждения. И всичко е просто прекарано през един гоголевски поглед. Изключително смешна, страхотна писателка. Така че препоръчвам я горещо. Има много други. Джоан Дидиан, която е наскоро, тя почина също. Тя също преди колко година? Преди година. Тя е страхотна писателка. Ричард Капущински, полския писател, който е, нали, минал, дет се вика, през студената война, Африка, Азия и така нататък. Изключително интересни неща. Има една негова книга, която е за Хайле Селасие в етиопския император. И понеже той е убит по време на преврат и той отива след преврата и всъщност интервюира абсолютно всички в неговия двор, които са били придворните му, там готвач, така нататък, така нататък, и прави монолози, които са фрагменти от монолози на различните хора, които са около този човек. И всъщност централната фигура липсва, но всичко е описано през тези монолози на хората около... Просто си го представям визуално как е една картина, в която празнината по средата между това, което е изрисувано, е фигурата на... Императора се казва книгата. И е тъничка така, преведена на български също. Изключително книга, но наистина безкрайно е полето на това нещо. Хората мисля, че имат огромен избор и в Goodreads, какво нещата, които могат със сигурност да се препоръчат. Така че изключително интересен жанр и се надявам в България всъщност да имаме повече такива места за публикуване на такива текстове и повече такива автори. В началото на 90-те имаше Егоист. И там имаше текстове, които бяха наистина стойностни. Този тип точно наративна журналистика, дълги с герои и така нататък. Но после Егоист изчезна, като че ли просто изчезна и този тип писане. Ами си иска в България да имаме повече от него и това е една от мечтите ми. И надявам се да те зарадвам, защото съвсем случайно по линията на един приятел-преводач
чух, че може би такъв проект се готви. Да. В момента. Чудесно. Нищо не знам, никакви да. Подробности, нито за мащаба, нито кой ще участва в него, но е напълно възможно, живи и здрави, да видим нещо такова. Аз също бих се зарадвал. Супер би било. Еми, наистина. Благодаря ти, че все пак успяхме, някак си благодаря и на Вселената, че успяхме да намерим начин да го направим този разговор най-накрая. Надявам се, един от поредица такива по най-различни теми, т.е. и друг път пак да се видим и да си говорим. Да, и аз ти благодаря. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Ахой! Ако сме спечелили вниманието ви с разговора ни с Митко, сигурно ще ви бъде интересно да научите, че той е нещо като въведение към едно страхотно събитие, което се задава на хоризонта. То е озаглавено Литературната 2022 по действителен случай и поставя на фокус не художествената литература и нейните отрочета. Денят е 16 ноември, мястото – Топлоцентрала, а организатори са приятелите ни от Прочети София, с които си партнираме в продукцията на този епизод. За повече информация можете да ги последвате в социалните мрежи. И още нещо яко. Само няколко дни след това събитие, на 19 ноември, е таз годишния есенен Рацио форум. На него, както винаги, можете да очаквате чудновати лекции, които да ви разкрият някои от мистериите на науката, жестоки изложби, в които се пресичат наука и изкуство и, разбира се, стабилна доза забавление. Ако по някаква причина все още не сте се ориентирали, вижте повече за програмата и това как да се здобиете с билет на racio.bg/fold.